е баба Марта. Добър ден! Добър ден! Мартенка ми идвала тук прибави и направи ли мартеничките от проекта? Ах, милата, колко са хубави, обаче няма да стигнат. Трябват ни още мартенички. Бели и червени, за малки и големи. Аз съм много съм стара, а пък колко се изморих. Отдалече идвам. Не се тревожи, бабо Марта. Засмей се, да грейне слънцето. Аз ще повикам горските си приятели на бригадка. Всичко ще направим сами. А ти сега си почини, че дълъг път те чака. Добре. Да поканим да седне отдалече. Зайко! Зайко! Какво има, Мартенке? Защо ме викаш така припяно? Пипите, Ешко и катери, Ешко. Зайко напред. Ешко! Зайко, обърни се напред. Ешко! Бешко съм. Бързо, Бешко съм гората и приятел на децата. Ей, сегичка с наслада ще повикам аз бригада. Катеричка съм скуклива, весела и игрива. Имам хубаво кожухче и опашка като пухче. Здравей, Мартенка, викала си ме. Да почакаме Ешко и Зайо. Аз съм Ешко, бързо, пешко стъпвам, бавно ходя, тежко, бавно, бавничко движа за храница, сам си ходя и дечица да се водя. Приятели, трябва да помогнем на баба Марта да направи още мартеничките, защото не стигат за всички деца. Хайде да си залагаме за работа. Ние докато работим,